По програма Хоризонт започва последният от поредицата платени предизборни диспути. Темата днес е социални политики, линия на бедност, преизчисляване на пенсиите, демографски срив, здравеопазване, дефицити в здравната система, недофинансиране или лошо разпределение на финансирането, дигитализация, COVID-последиците и изводите за системата и образование. Екипът в студиото, редактор е Лъчезар Цветков, звукорежисьори Виолета Панова и Рада Томова, музикален редактор Марина Великова, аз съм Даниела Големинова. А трима са кандидатите за народни представители, които изявиха желание за участие в днешния диспут. Това са Вера Иванова от политическа партия Изправи се България, кандидат за народен представител от гражданската квота Системата ни убива, водач на листата в 25-ти МИР София и девета в листата на МИР Плевен. Здравейте! Да, здравейте! Никола Илиев от коалиция от партии Български възход, втори в листата на 24-ти МИР София. Здравейте, господин Илиев. И Мария Колева от партия Правото, водач на листите в 23-ти и 25-ти многомандатен избирателен район София. Здравейте, госпожо Здравейте. Колева. А всеки от вас има по 6 минути, за да изложи тезите си по темите, които ще обсъждаме днес. Поредността на участие е съобразена с жребия на ЦИК. Да кажа и още, че освен в ефир, диспута се излъчва и на Facebook страницата на Българското национално радио. Започваме с госпожа Вера Иванова. През тази седмица, знаете, служебният кабинет реши линията на бедност в България през 2023 година да бъде 504 лева. Синдикатите настояваха да се вдигне до 541 лева, за да се компенсира инфлацията и очакваните по-високи разходи за отопление през зимата. Виждаме, че рискът от бедност расте. И сега България е на челни позиции в Европейския съюз по риск от бедност. Втора след Румъния. Ако влезете в следващия парламент, какви социални мерки ще предложи вашата партия, с които да противодействате на растящата инфлация и на обедняването на хората? Ще започнем от самото преизчисляване на тази линия на бедност, тъй като тя е занижена и то спекулативно от предишното управление по времето, когато министър беше госпожа Сачева. В този механизъм не е включен точно инфлационен индекс, който е двуцифрен. Тази линия на бедност, която сега ще стане 503 лева, е два пъти... Два пъти и половина по-малка от минималния минимум за оцеляване, който е 1260 лева. Много унизително тази линия за бедност да се използва като голяма възхвала, че пенсиите за осигурителен стаж и възраст ще бъдат на линията на бедност. Аз не мога да си обясня защо обричаме родителите си да живеят старините си в бедност. На тази линия гарантирано трудно се оцелява, а под нея е невъзможно. И тази политика и тази сага покрай избори, това трябва да спре. Ние имаме решения. За тези 10 години на площада ние сме се борили за пенсиите. Това, което сме променяли, е било чрез натиск. Решенията са над линията на бедност. Не може да държим родителите си на тази линия, освен преизчисляването с един нормален механизъм, да бъде тя реална. И пенсията, минималната за труд, стаж и възраст, да бъде обвързана с проценти поне 20 над тази линия. Господин Илиев, да чуем какви социални мерки ще предложи вашата партия, за да се противодейства на растящата инфлация и на обедняването на хората. Да, тази цифра е напълно нереална. Има манипулация в тези цифри. Това всички го знаят. Реално погледнато, като говорим за бедните, да почнем от пенсионерите. Всички пенсионери трябва веднага да получат индексация на база на реалната инфлация и тяхната специална кошница. Т.е. базира на тяхната консумация, това е поне 20% още до края на тази година. След това се очаква инфлация между 8 и 10% следващите две години. Веднага трябва да се увеличат пенсиите. И също така ние разглеждаме по програма, освен това увеличение, за пенсионери, които нямат допълнителни приходи, да кажем найем или нещо друго, добавка един социален минимум от между 100 и 200 лева. Не е нужно тези хора, които са допренесли най-много за изграждането на България. Последните 30 години има толкова много да се приватизира, да се краде и да се източва масово заради труда на тези хора през годините. Не е нужно последните им години да се изкарват в мизерия, когато България чрез контролни механизми в Министерство на финанси и когато се спрат определени
течове на ресурси, може да им се осигури един достоен стил на живот в най-късните им години. Това можем да го постигнем. Имаме финансовата възможност като държава. Да, господин Илиев, имате 4 минути и 31 секунди. Госпожа Иванова има 4 минути и 34 секунди. Сега към госпожа Колева да чуем и вас. Какви социални мерки, какъв пакет ще предложите, за да се противодейства на растящата инфлация, да не влизаме в инфлационна спирала? Така, партия Правото, бюлетина 22 е нова партия, така че аз ще говоря повечето за мерките, които ние сме ги започнали, имаме проекто закони разработени, като аз като човек финансист и юрист с години. Много отдавна всички ни копират в момента програмата. Ние на първо място залагаме това, което говорят с увеличението сега. Дали с 100 лева, 200 и с 300 да увеличат, няма нищо да разреши проблема. Това ще е някакво временно разрешение, дори не може да се разреши този проблем. Защо? Към тази ситуация 504 лева, дори да бъдат 550 или там 540, които предлагат, един пенсионер в провинция, който се отоплява на дърва, може да си купи само 2 кубика дърва. Ето това е. С 2 кубика дърва, нито ще може да си купи лекарства, нито ще може да си купи храна, нито от първа необходимост нещата. Това абсолютно не е разрешение. Първо, ние залагаме в нашата програма да има преизчисление на пенсията, да бъде по-справедливо. Не може един човек, който е работил 45 години, да получава почти същата пенсия, която е социалната, който никога не е работил и не е отчисление. Второ, ние предлагаме на пенсионерите пенсията да бъде поне да бъде съобразена с минималната работна заплата, която да бъде поне 80-90% от минималната работна заплата за страната. Това да бъде. Защото минималната доказва, че това поне минимума може да обслужи, след като е минимална работна заплата да обслужи. Така че това е другия проблем. Второ, самите пенсионери трябва да бъдат обслужвани. Те трябва да бъдат здрави, за тяхното здраве, да бъдат безплатни лекарствата. Когато има под минимума на социалният минимум, да се 100% да поемат държавата ангажимента да им покрие. Ето както за дърва, за отопление, за храни, за лекарства. Тези пари за безплатни лекарства. За безплатните лекарства, значи, ще ви кажа откъде ще дойдат. Като бъдат съкратени разходите, свързани с администрацията, защото има един куп администрации, които нищо не работят или се препокриват техните функции. Като по принцип се разшири производството, увеличи работната заплата, защото много хора казват увеличаваме пенсиите, но не знаят и нямат елементарна представа, че пенсии можеш да увеличаваш само от отчисленията. Да ви предупредя, че ви остават 3 минути и 41 секунди, ако искате да си оставите време за останалите теми. Откриване на места, пунктове в самите райони, изоставените, за да могат да бъдат лекувани на места. 100% безплатно лечение на възрастните хора, пенсионерите, инвалидите и най-вече отделните групи, онкоболни и така нататък. Имаме ли шанс да се справим с демографската криза, една от най-големите у нас кризи? За 3 десетилетия населението на България се е стопило с 1,5 милиона души. Това показаха резултатите от последното преброяване. С писането на стратегии ще се справим ли с този демографски проблем, госпожо Иванова? Не. Политиките в България са известни с писането на безмислени стратегии, както за демографската криза, така и за децата. Взимат се нови стратегии, без да се изпълни нищо по предишните. Демографският срив е в резултат на три компонента. Ниска раждаемост, висока смъртност и голямата емиграция. Ние, обикаляйки, вчера се върнахме от селата около Родопите, толкова сълзи видяхме в очите на баби и дядовци, които не са си виждали внучетата и само по скайп и по снимки. Но това всичкото е свързано с мерките, за които преди малко говорихме. Ние имаме програма и готови законопроекти за необлагаем минимум от доходите, за самотните майки, за минималната заплата. Тази спекула трябва да свърши преди и тази сага, тъй като въобще не е спазена дори директивата на наложеното от Европейски съюз, минималната заплата да е 50% от средната. Дори това не спази последните управляващи. Как да говорим за едно бъдеще и за демографска политика при тези детски добавки, при тези помощи при раждането. За това също имаме предложения, детски добавки за всички деца, които ходят на училище, разбира се, и които се образоват, защото това е основното и най-важното. Еднократна помощ за първо дете 2000 лева, за второ дете 3,
за трето 4, натам вече пада на 300 лева. Имаме програма и престоят, ако мога така да кажа, по протести по улицата, за нас нито една мъка, нито една болка, нито една трудност не е непозната. Ние сме отбор от експерти във всяка една област. За нас е чест, че в нашата гражданска листа са учени от БАН, са доказани с методологията за енергийна бедност. Имаме решение за всяко едно нещо. Юристи, блестящи юристи, на едната, за съжаление, водачка на Бургас, детето е убито от системата и тя ще се изправи срещу тази система. Юристи като адвоката Росен Рашков. Остават ви 2 минути и 34 секунди. Предлагам да си оставите време и за останалите въпроси. Господин Илиев, кажете, според Български възход, имаме ли шанс да се справим с демографската криза? Имаме шанс. Ние и как имаме да стане стратегия? Това? С стратегии? Отново хора... писане на стратегии? Не. Хора създават семейства, когато има стабилност. Как се постига тази стабилност? Първо, социални програми. Това е позор при тази демографска криза, която има, да няма места в детски градини. Това значи, че не са правени инвестиции в инфраструктура. Също така, защо напускат младите хора? Защото не виждат перспектива. Защо става това? През времето систематично се съсипва българското производство, да се създаде зависимост. Къде се произвежда? На Запад. Де-факто младите отиват на Запад. Ние имаме точно план да възвърнем тези базови неща. Земеделие, за да има хубава чиста храна, за да има здрави хора, защото номер едно в здравето е превенцията. Значи, програми за малкия и среден бизнес, за да има работни места за младите, също така насока към стратегически сектори, като земеделието, за да има чиста, хубава българска храна и оттам вече градим напред. Това не става за един ден, нямаме такива очаквания, но трябва да вземем крачка в правилната посока. В случая, Стефан Янев, човек, който знае как да води, знае как да поема отговорност и който вече има план за стъпките напред. Стъпките напред почват с стабилност за България. Няма ли е тази стабилност? Няма ли сега правителство? Ние не можем да гледаме напред и да говорим за светло бъдеще. Благодаря ви. Остават ви 3 минути. Госпожо Колева, според партия Правото, как да се справим с демографската криза? Демографската криза е проблем и на другите кризи, политическата, икономическата и, както се казва, социалната криза. Ние от партия Правото имаме специална програма, за да можем да върнем младите хора и да поздравиме, както колегата има 3 момичета, да имат да раждат повече деца, стимули за хора, които са с повече 2 деца. Значи ние искаме да направим по места едно проучване, какви кадри са необходими, тези кадри да ги обучиме безплатно, които са необходими за района, изостаналите райони. Те обезлюдяха градовете и малките населени места. Искаме да върнем хората по места, да работят там, да има инвестиции. Това ще бъде стимул за младите семейства, особено с над 2 деца, да има безлихвени кредити за закупуване на жилище, безлихвени кредити за започване на бизнеса. Тези хора, които по принцип имат умни са, кадърни са, искат да учат, но нямат възможностите финансовите да учат, да бъдат подпомогнати 100% да бъдат финансирани и след това да се върнат по места, да работят там, за да могат да развиват там, да си създадат семейство, там да работят. Така че по този начин ще привлечем и младите хора да си се върнат, когато знае, че той ще има постоянна работа, че ще може да си построи кредит, ще може да си направи бизнес смисъл за бизнеса, примерно първите 3 години, да не се облагат с данък, а тази печалба, която имат, да реинвестират в производството си и да издържат семейството си. Остава ви минута 55, добре, да ви остане време и за останалите теми към другата голяма тема – здравеопазване. Виждате, всяка следваща година държавата налива все повече и повече пари в здравеопазването, но хората, пациентите остават все така недоволни от качеството на услугата, от здравното обслужване. Къде според вас са проблемите? Госпожа Вера Иванова от Изправи се България. Най-големият дефект в здравеопазването е това, че няма контрол върху изразходването на публичните средства и търговските дружества. Тази национална здравна каса, чисто управителя по начина, по който се избира, е удобен за всяка една политическа класа. За 2022 година бюджета е 20 милиарда и той непрекъснато расте и хората са все по-болни. Няма липсва превенция, диагностика, проследяване. Елементарните неща липсват, тъй като няма основен
план за, примерно, за стратегия за редките болести. И всичкото това товари здравната каса, все повече и повече пари и все по-малко помощ за болните. Тези COVID мерките, които бяха абсолютно неефективни, по това време, когато лекарите лекуваха по телефона високото кръвно, аз съм с онкологично заболяване и знам колко хора загинаха от неефективната здравна система, тъй като нямаше профилактика, нямаше проследяване, имаше един ужас и всичко това се наслагва. Тези здравната система, както и във всяка една останала система, контрола основното на публични средства и избора на управител на здравната каса, подобно на избора на главен прокурор. Толкова са навързани нещата и не трябва да бъдат политически удобни тези хора, за да има промяна, защото нормативната уредба е променена сигурно над 200 пъти, но тя няма никакъв синхрон с европейската нормативна уредба и от това пада всеки един пациент. Ние знаем как хората умираха по стълбите пред болниците и това трябва да, имаме метод да го спрем. Да. Благодаря ви. Господин Илиев, според вас, къде са проблемите в здравеопазването? Първо, превенцията трябва да бъде на първо място. Един от главните елементи там е стреса. Стреса убива и оттам вече рухва цялата нервна система. Сега, в такова време живеем. Не е нужно да е такова време. Това време се налага, защото на някой му е по-изгодно. Този материален свят и де-факто, когато медицината става бизнес, не можем да говорим за ефикасност в тази сфера. Ако вземем много западни модели, виждаме, че лекар или доктор е синонимно с милионер. Ако това е целта, това ще го постигнем. Но не мисля, че има много хора в тази сфера. Но нали не сте против лекарите да бъдат добре платени? Не говорим за добре платени. Тези хора трябва да са добре платени. Аз още си спомням времето, когато думата престиж се свързваше с това да си лекар или учител, защото допринасяш на обществото. Но тогава имаше морал и други ценности. Сега престижът е свързан с това да караш Бентли. Модела се смени, защото мисленето на хората се смени. Ако се върнем малко по-към духовното, изоставим този материален свят, където е нужен излишък да се чувстваш достатъчно за обществото и се върнем пак към тази човечност, която сме имали като българи, мисля, че ще преодолеем всичко. Не може в сферата на медицината да се мисли само за финанси, само за харчове и винаги има недостатък, когато самите финанси са на лице, а начина по който те се усвояват и използват, оттам идват грешките. Не че ги няма. Да, COVID-пандемията всъщност освети много от проблемите в здравеопазването. Добре, вие как бихте ги разделили, групирали тези проблеми? Казвате, пари има. Ще ви кажа малко статистика. Но разпределението ли на тези средства е проблем или какво? Не, това е целенасочено. Контрола, както каза госпожа Европа Иванова. Се съсипва целенасочено. Информация от Евростат тази седмица. Смъртност в Европа е скочила с над 16% само за миналата година. Европа е под атака от всякъде. Средната класа е под атака. Този стрес, който изживяват хората, генно модифицираната храна, която се налага, това си е по-план. Никой да не го бърка. Остават ви 47 секунди да оставите време и за последната тема. Госпожо Колева, според вас, къде са проблемите в здравеопазването? Проблемите ни от много отдавна сме ги представили на всички парламенти, на всички партии, преди да бъдем в политиката, особено аз като председател на партия Правото. Ние на първо място трябва веднага да се приеме закон и държавните болници да не бъдат търговски дружества. След това частните болници да не бъдат финансирани от здравната каса, откъде на къде те ще бъдат финансирани частните болници. Всичките тези средства да отидат в държавните болници 100% безплатно, както е към настоящият момент и Конституцията, безплатно лекуване на хората. Имаме специално разработена програма за инвалидите, онкоболните и сърдечно болните, тези, които са основната рискова група, защото е доказано, че по миналата година най-много умрелите са хора от сърдечно-съдовите заболявания и от ракови болните. Аз съм потърпеш от раково болно, имам починал баща ми почина, така че от тази болест и съм наясно. Така че имаме сериозна програма в тази област. Абсолютно 100%.
Да, и защото хората отиват и се лекуват, да, лекуват и дават за операция, дават пари след това. Откъде да вземе един пенсионер 1000 или 2000 лева? Да, да оставим секунди и за последната тема, която е толкова голяма, образованието. Какви реформи са нужни там, в средното, в висшето образование? В средното образование, например, трябва ли да остане тази система парите следват ученика? Не, абсолютно. Или вече тя е живяла срещу времето си и трябва да се промени училищата, да се финансират съобразно резултатите на учениците? Точно така, защото и за момента в Северна България ние имаме опит, тъй като работим с деца в риск, ние помагаме на сираци, на деца в риск. В 7-8 клас те не могат да четат и не са грамотни деца, които нямат умствено изоставане, и това е абсолютно допустимо. И на въпросите са към директорите, към образованието, защо минава в горен клас, отговорен е, защото иначе няма да усвоим парите. Това нещо трябва незабавно да спре, защото децата трябва да са грамотни и най-важното е образованието. След това всичко останало. Имате 20 секунди. Господин Никол Илиев, според вас от какви реформи, ето, разбрахме, че сте баща на три деца, т.е. имате и преки впечатления върху образователната система. От какви реформи се нуждае средното образование, висшето образование? Да, трябва да имаме техникуми и специализирани училища, за да няма недостиг на кадри в тези сфери. Техникумите сега се наричат професионални гимназии. Да, но трябва да се инвестира в тази сфера. Да напомня, когато този комунистически експеримент се приключи, главното заключение беше, защо се провали. Защото хората бяха прекалено много, прекалено образовани, и образовани хора питат въпроси. Системно се затъпи народа, за да е по-послушен. Ние трябва да се върнем към градивен модел, къде да инвестираме в образованието, но и пак стратегически, не масово. Ако имаме визия къде искаме да отидем, т.е. в какви сфери да се развием, трябва точно в тези сфери да инвестираме. Остават ви 4 секунди. Госпожа Колева от партия Правото, според вас от какви реформи се нуждае образованието? Средното образование, висшето образование? Трябва ли нещо да се промени? Аз винаги съм казала, че една държава без закони, без образовани хора и без здрави хора не може да се развива. Така че в тази област имаме много сериозна програма за развитие, нали, на образованието по много по-различен начин, но нямам време в тази. Имаме програма в тази област и когато бъдем в Народното събрание, ние ще ги приложим тези законопроекти, които ще бъдат в полза на българското образование. Госпожа Вера Иванова от партия Изправи се България, кандидат за народен представител от гражданската квота Системата ни убива, водач на листата в 25-ти МИР София и 9-та в листата на МИР Плевен. Имате 21 секунди за заключителни думи и номера на бюлетината. Искам да се благодаря, искам да се обърна към хората, които са загубили всякаква надежда, че някой може да промени тази система. Хората ни познават, ние сме разпознаваеми. За 10 години на площада ние го доказахме, че може да повдигнем проблемите на хората и да работим за тях. Ние ще бъдем прецедент в това Народно събрание, тъй като почваме от личния казус, до обществения и докато и стигаме, край, а не обратното. Номера на бюлетината? 17-ти номер. Изправи се България срещу системата. Господин Никола Илиев от коалиция от партии Български възход. Имате 4 секунди. Български възход номер 15 за стабилна България и крачки напред. И госпожа Мария Колева от партия Правото, водач на листите в 23-ти и 25-ти МИР София. Вие имате 14 секунди за заключителни думи, номера на бюлетината. Правото, бюлетина 22, никой не може да я забрави, защото е годината 22. Смятам и вярвам в разума на българският народ, че този път пети път няма да гласуват за тези, за които по принцип ги докара до тази просешка тояга. Бюлетина 22, Правото. Времето ви приключи. Благодаря ви много. С Вера Иванова от партия Изправи се България, Никола Илиев от коалиция от партии Български възход и Мария Колева от партия Правото. Говорихме по темите социална политика, линия на бедност, преизчисляване на пенсиите, демографски срив, здравеопазване и образование. Благодаря ви много и успех на изборите.